Така, защо въобще пускам това съобщение, което вече никак не е весело? Да, аз превключвам емоционално съм, но това сега, което ще кажа, въобще не е весело. Годината беше 2009. Следвах в УНСС там, да, икономически университет. Бях в компанията на... Да, аз имах в специалността едни колеги. Извън специалността, от друга специалност имах около мене едни мъже, да, излизах с тях, но никога не съм ги харесвала така по-иначе. Но тогава аз бях на 20, бях доста наивна. Имахме с тези мъже общи познати, но аз като не споделя това, ставам съучастник с насилието и аз затова го споделям. Да, брутално е, но като не го споделя, а аз като съм против насилието, не мога хем да съм против насилието, хем да не споделя това съобщение и за това ще го направя. Така, имах в обкръжението си трима хубавци, в кавички. Това как изглеждат едно. Изглеждаха нормално, говореха много добре, но ме поставиха в адски трудна ситуация. Ситуацията беше следната. Там, като не ни се засичаха лекциите, когато сме имали свободно време, ходехме заедно на кафе. Единият от тях, с който имах обща приказка, Георги Крумов се казва. Значи годината беше 2009. Това съобщение е брутално, но няма как да не го споделя. Та той ми се оплакваше, значи той си имал приятелка. Така, аз имам извън това други хора около мене. Той въобще не съм го имала за нещо по-иначе, но той в същото време хем е искал да съм до него. Аз това го разбрах последствие, но нямаше за какво се захвана да простя. Та той ми се оплакваше, че бил отишъл на екскурзия и там приятелката му изневерила с някакъв. Но той бил толкова ядосан, това няма как да не ви направи впечатление, аз просто не мога да го споделя. Толкова и бил ядосан, защото тя му изневерила пред очите там на родителите му и да ме го унизила. Но единствено законът, защото не знам какви са законите там, го спирало той като Маргарита и Маргарита да не му направи нещо. Нали, сещате се? Аз като искам да изобличавам истина и да изобличавам насилие, няма как да не го споделя това. Той е искал там нещо да му направи, няма да казвам какво, защото бил унизен, защото тя му изневерила пред родителите му. След това, като се прибра в София, той каза, че бил готов да й прости. Но представете си за каква тя не искала. Представете си за каква мутра става на въпрос. Отделно от това аз бях поставена от там една друга трудна ситуация и докато те са ходили по купони и са се чудили какво да правят там с момичета, аз се чудех как да си взема един изпит, защото бяха ми отрязали достъп и не знаех къде да ходя. Но не може хем да съм против насилието, хем да спестявам това. И понеже никога няма да забравя как се почувствах, никога няма да го забравя. Да, аз не съм глупава, но съм наивна. Само аз и знам как съм се справила там да хода, да се чуда къде са изпитите, да ходя чрез научкване. Докато те са ходили по купони, без мене, по купони, там са се чудили какво да правят. Как да им простя. На всичкото отгоре, като ми свършиха изпитите, аз си ги взех там с тройки или с колко последните, но ми дойде много хард. Наистина много хард ми дойде. Те очакваха, че ще излезем на кафе, че ще черпат, че всичко е наред. Ама ходехме по улиците и аз ги подминах. Подминах ги, аз просто нямах сили нищо да кажа. Но дори ме беше страх, ама аз нямах друг избор, защото те вървяха след мен и очакваха, че всичко е наред. А мен дори ме беше страх да не ми направят нещо е така свободно, но ги подминах. Представете си за какви мутри става на въпрос и защо го казвам. Човек, да, променя се, но до някаква степен. Не случайно съм ги игнорирала и аз като спестя това съобщение, им ставам съучастник. Аз затова не го спестявам.